Няма да го забравя никога. Разкошни бяха всички. Много добър състав, страхотно танцуваха, страхотни костюми, въобще голяма емоция. Да, прекрасен спектакъл. Възхитена съм и от солистите, от Кор де балета. Прекрасно. Преди съм гледала Дон Кихот и мога да кажа, че много ми хареса. Приятно впечатление ми остави. Спектакль супер. Много добре. Костюмите, хореографията, всичко беше много хубаво и така танцорите, балетистите са много добри. Аз съм гледал така балети в Америка много и те са на същото ниво. Много добре. Много добри солисти на Варненската опера и балет. И съм щастлива, че братовчет ми, който е на гости от Щатите, успя да гледа, който е професор по оперно пеене и много му хареса и на нас също, така че поздравления за Варненската опера и балет. В Ковен Гарден не съм видяла такава постановка, нито по всички опери по света, където съм била. Това беше нещо уникално. Толкова добра игра, такава хореография невероятна. Просто благодаря на Бог, че днеска бях тук.